Треска с... Рукола с зелена салатка, доматчета и царевички. Това са моите зеленчуци, които върват към този бифтек. И... да, трябва да са... Императорски скали. Да. И една двойна пица, която е от два вида пица. Фенката калцоне. Да. Калцоне с още нещо. Калцоне с салами. Да. Не съм сигурна, едното трябваше да е кватро формаджи, другото трябва да е салами. Така че кватро формаджи, пък това може да е вътрешно. Това е кватро формаджи с салам обаче, иначе това трябва да е калцоне чиста. Разбирам. Разбирам. Разбирам.